Аз ще ви кажа защо съм с телефон в ръката. Вие знаете, предполагам, номера. Номера е 1255. Това е номера, на който можем да изпратим SMS за, не бих казал думата, кауза. Трябва да приглеждаме нашите майки, бащи, нашите родители, възрастните хора, които, благодарение на които, ние имаме живота, който имаме в момента. Подкрепям за втори път, за втора поредна година тази благородна кампания. Естествено, защото това е нещо хубаво, но и разбира се, защото изпитвам дълбоко уважение към по-възрастните хора, за това, че те са били основният двигател и са предали щафетата към по-младите в момента, и когато те имат нужда от средства и въобще помощ, аз смятам, че всеки един млад българин би трябвало да бъде на среща. Така че с моята популярност и нещата, които мога аз да помогна за тази кампания, съм за 100% зад нея. За мен е чест и удоволствие и мога да кажа, че аз съм от хората, които помагат на моите близки. Но има възрастни хора, които на празничния ден няма да са толкова щастливи, няма да могат да посрещнат нуждите си по начина, по който биха искали. Затова моля, нека призовавам всички българи да помогнат, да направят тяхния ден по-светъл, по-щастлив, по-празничен. Моля, помогнете. SMS е 1255. Начинанието от миналата година ще го превърнем в традиция, защото миналата година закъсняхме, но с много усилия успяхме да поставим резултат, който доказва, че всичко, което е свършено миналата година, е за добро. Освен финансовите резултати, безспорно, вниманието, което се обръща към тези хора, е също някакъв вид топлина. А като човек от спорта, единственото нещо, което мога да си пожелая, резултата да бъде много по-добър от предишния. И наистина, с вяра, това да се превърне в една традиция, години наред тези хора да имат нашето внимание и нашето отлично отношение. Мога да кажа, че тя вече по-своема е успешна, защото се превърна в традиция. Мога да кажа, че едно такова начало, каквото беше миналата година, в момента е два пъти по-така бляскаво, два пъти по-добро, и се надявам резултатите, които ще постигнем, да бъдат наистина доста по-големи, но така или иначе тя е успешна само със самия факт, че сме събрали толкова хора, толкова медии, толкова важни институции, които показват, че не формално, а истински мислят за хора, които наистина имат нужда. И това е най-важното, че някой мисли за тези възрастни хора. Български Червен кръст с готовност подкрепи за втори път кампанията на омбудсмана на Република България госпожа Манолова. Миналата година по банковата сметка и на краткия номер, който току-що чухте, беше събрана сума от над 650 000 лева. Ние се постарахме тази година да прибавим още няколко възможни форми за дарения, именно включително с международна онлайн дарителска платформа, включително на стационарен телефон имат възможност да се обаждат хората, така че се надяваме сумата, която ще се събере тази година, да бъде още по-голяма. Аз съм убедена, че с общите ни усилия тя ще е само началото на това велик ден да стане всеки ден. Защото ще припомня важните числа. 670 000 тона храна разпиляваме годишно. Ако държавата си свърши работата и направи закона работещ, половината от тази храна спасим, нуждаещите се хора от храна ще могат да получават поне по две порции храна всеки ден. А всъщност всеки един от нас може да бъде дарител точно в този момент. Говоря за нас, младите. Моля ви, извърнете си телефона. Ето го моя навън. 1255 е номера. Всеки, който се чувства, че има възможност да помогне с малко, нека го направим за нашите майки, бащи, за нашите родители, за нашите баби и дядовци, на които сме благодарни за това, че ни има днес тук. Не, че беше спешно с тебе да се срещна, но стоя на среща, а не идваш нещо. Имах с тебе среща, а остана грешка. Пет часовника виновен, за това безспорно. Стрелките, стрелките се гонят, стрелките студени отропат. Отните ни кратки минути е
като всеки един млад човек съм щастлива, че съм част от тази кампания. Не един път съм споделял, че аз участвам в много такива благотворителни инициативи. Миналата година бях на Holiday Hero, едно от лицата, така че за мен е чест и удоволствие. И ако има една малка такава частичка от мен да направя празника на българските възрастни хора, пенсионери, по-щастлив, по-усмихнат, аз съм за да участвам в всяка една такава инициатива. Моля, призовавам всички българи да гласуват на 12.55, това е смс-а. Така че желая късмет на кампанията, на всички, които участват в нея. Нека всеки българин да помага, който с каквото може. Няма по-естествено от това да участвам в тази кампания. Това е правилно, това е добро. Ние сме длъжници на нашите родители, ние сме длъжници на поколенията преди нас. Те се оказаха най-ощетени от те наричам. Аз не знам как да го наричам. Ново време ли е, какво е? Нямам представа, но в един момент изчезнаха спестяванията на нашите на възрастните хора, изчезнаха техните пенсии и живеят по един изключително обиден за достойният им живот начин. Честно казвам, аз ще кажа, аз защо, не просто защо съм в нея. Майка и татко, ако нямат мен и сестра ми, не мисля, че биха били живи в момента, защото тяхната пенсия не им стига за лекарства, от които те имат нужда. Било то по здравна каса или по какъвто и да е начин. Баща ми е на 70 и мама е малко по-малка от него, но няма как. В смисъл, мама и татко са добре, слава на Бога. А другите хора, другите възрастни хора, които нямат или децата им са далеч от тях, какво се случва с тях? Тук идва нашата работа като общество. Ние трябва да се научим на уважение към възрастните, ние трябва да се научим на това да си помагаме едни други и вярвам, че обществото ни ще бъде все по-зряло, защото в момента не се държим като зрели. С малки крачки. С малки крачки. Хубаво е, че започваме от един празник, но да, Велик ден трябва да е всеки ден. Ами разбира се, че трябва да е всеки ден. По-естествено това не виждам, но да сме живи и здрави. Ще започнем с А, след това ще кажем Б, след това ще кажем В. Важното е, че го правим. Вярвам, че това няма да бъде и единствената кампания. Но слава на Бога, имаме поне тази за момента. Ще дойде и следващата, и последващата, и така нататък. Да сме здрави, с малки крачки напред.